Аз съм Ясен, ние ще играем Майнкрафт, мултикрафт епизод 2. И в предишното видео гласа не се чуваше, искам да се извиня, ама не мога да направя нещо, не знам защо е така. Това ще е втори епизод и започваме. Така, и ми лагва. Може да ми лагва, извинете. Днеска ще правим тази къща, ама Яздуш го няма. Той намери диамант, аз намерих една книга. Тези ги намерихме двамата. Тези неща са за него. Сложа тук. И сега, аз започнах. Така. Ще бъде огромна. Тези дървета няма да стигнат. Насам, натам, навсякъде ще ходи. Това да счупя. Готово. Сприте се, бе. Така. И хора, всеки ден ще качвам по 2 или по 1 видеоклип. Какво? Ладно. Добре, отпай се. Спри се, бе. Пак има зомби. Така. Пъти в пещерата и си изгубих всичките айрони. Имах 30 или 40 айрон. Ама всички си отидоха. Сега. Тук става добре. И тук си събрах малко крави и това. И тук. Отвънка се вижда така. Не е много хубаво, ама да правя. Тази врата е ненужна. Защо има врата? Така е по-добре. И напишете в коментарите дали къщата ви е харесала. Да сложим... Чакайте малко. Сега да продължаваме. Напишете в коментарите дали да направим ново интро. Това интро изобщо хареса ли, бе? Май не. Не харесва, не знам. Как там звоня. Тук е много тъмно. Да го махна ли? И това да го махна. Не. Само това да стои. И така не е симетрично. Чакай да легна.
Аз снимам ли? Изобщо. А, да. Виж хора, на мен не ми лагва, като играе сега. Като видеото изглежда сякаш ми е лагва. Пък сега имам... О! Не ми изглежда като 40 FPS. 60 нещо. А, да, 60. Това е видеото 100 FPS. Така. Ще снимам редовно. Няма да спра. Страшна песен. Трябва да съберем дърво. Дано да не ми лагва. Чакайте. Сам дървета ще събирам. Хора и сега ще върна. Върна се хора. Сега видеото може да спре само. Пак ще бъде 10 минути, като предишното. Мога и 20 да го направя, ама сега мазе. Хора, чакайте да се чувам. Напишите в коментарите на какво да снимам. Survival Games, Skywars или на Multicraft. Пишете там. Но и се изгубя. Проси. Не знам кога ще кача това видео. Вчера снимах 4 видеоклипа. Качих 3, ама един го оставих за утре. Ще го кача. Защо има такива бунтера? О, това е хубаво. И от така се влиза в къщата. Оф. За сега ям от текс. Когато се изпекат. Чакай, това не ми харесва. Едва сума. Това е камък. Това. И се извинявам, че нямам скин. Ох, точно. Го направя така, ще стане ли? О, много по-хубаво стана. Така. Така хора, видеото спря. Реших да снимам 20 минути. Айде. Сега.
Така става, бе. Изглежда много яко. Така. Става ли? Май става. Тук как е, бе? Тук да не се спопълва зомби. Много ми хареса. Сега първо ще да сека малко, ама забравих. И тук има една фармичка, Моничка фармичка. А то няма били дървета, бе. Кой това? Да. Има е дупка. Ще разгледам малко кой има тук. Кой е малко на там. Не, няма нищо. И на предишното видео имаше 2 лайка, много ви благодаря. Не са много, ама все пак. И тук трябва да има бяло дърво. Баш. Добре, ще се на сигурно. Етния хубавата къща. Честно направо да бъде тук в къщата. Махай се, господин Камък. Господин Войно, ще помоля да се махнете. Тук могат да се спамват. Какво е това? Аз съм гладен. Не, аз го правя тук, бе.
тук ще има малко честове. Дървото ми ще свърши. Става супер. Да направя би от 30 минути, чем се играе сега. Найс, после трябва да едитувам 1 милиона часа. Не. Така. Айде да приключа с видеото. Добре. И това беше за днес. Аз бях... Чакайте. И това беше за днес. Аз бях Ясен. Харесайте видеото. Абонирайте се. И чао.